Здравейте! В днешния епизод ще ви покажа как да си инсталирате хак за Need for Speed. Става за всички версии. За най-новата, за най-старата, за всякакви версии. Има за Underground, Most Wanted. Нека ви покажа вместо да говоря. Аз тук си го имам записан. Долу в описанията ще ви остава сайта. Тук си има всякаква. Ето има Hot Pursuit, Underground 2, Most Wanted и така нататък. Има и Shift. Аз избирам Most Wanted, защото съм си стеглил Most Wanted. Независимо при която давате на трейнери, нещо такова, да, ето го, тук. И след това търсите. Аз предпочитам този хак в Most Wanted, ето този тук. Защото той е най-добър, мен тук ми харесва, защото е за безкрай нитро, безкрай пари, много неща. Аз принципно предпочитам честната игра, но го намерих някъде около преди 1-2 седмици. Когато той се използва с Shift F1 и там F2, 3, сега ще ви покажа. Принципно този хак става за всичко. В-то е така я пускаш и тя си кара почти само че трябва да я управлявате ляво и дясно. Там дава максимална скорост. F8 е полицията да не може да те арестува, а F9 е направо изчезва и така. При мен става с Shift F1, Shift F8, а при братовчет ми става с F1 и F8. Става така, защото при мен F1 и F8 имат някакви различни функции, а при моя братовчет, при неговата клавиатура няма такива неща. Така, в следващия ми епизод ще ви покажа как да си инсталирате Camtastic Studio. Много е лесно. Забравих тук да ви кажа, натискате десен бутон, за да го активирате. Значи Camtastic Studio 7, 8, всичко е едно и също, затова ще инсталирам сега коя най-новата. И така. Дано клипчето да ви е харесало, долу в описанието напишете каквото мислите, долу също ще остава и сайта. Довиждане!